Здравейте от Испания. Привет! Наричам видеото си Mar del Plástico, пластиково море. Пластикова е море на руски. Защото се сещам сега един филм, който гледах, испански филм наистина, точно в случаите, то беше криминалистика, но имаше вътре любовна история. Беше много хубав филм. И много хубав филм наистина и се казваше Пластиково море. Нали, става именно тия плантации, смисъл тия парници с ягоди, с разни. Тук има обаче, тук някои имат и малинки. Ето, както това кампо. Аз съм малко далеч, там нататък е Палос. Малко по-насам се явява. Това са индустриалната част на Палос. И тук гори. Страхотно. Чувствам се. Толкова ми харесва да съм тук и така тая работа. Толкова много ми харесва. Чувствам се почти в рая. Някои се разсъждават на красотите по градове, големи известни местности, когато посещават на екскурзии, което не е лошо, разбира се. Но аз по същия начин се чувствам и тук, между другото. И днеска хубаво време и при положение, че въобще като цяло съм добре. Благодаря ти, Господи, пък какви чудеса, какво съдействие, какви неща направят отново с този сезон за мен, Господ. Това е отделен въпрос. Не е върха просто. Тук има много интересни места и между тия дървета гледам има хората така си правили така от нейлони, от разни мрежи, такива по-плътни. Аз сега минах едно такова място между тия дървета, просто временни жилища, като палатки, но по-така направени собственоръчно с дъски, там и там оградени с нещо, и вътре кухненска част. Аз съм влизала в такава и чак си пожелах, стига да съм по-свободна. В момента съм, няма никой в къщата, където съм, живее, както е в кампото, защото не са дошли всичките, но там виждам още едно местенце с едно и тук. И е страхотно. Поздрави от Испания. Чикън Гелин. Красота. Страхотно време. 15 градуса и повече. Аз не съм навлечена. Чувствам се страхотно. Направи се. Обиколиха околността. Малко я опознавам. За първи път така на точно тия места идвам. Тръгнах по пътечка, на където стигна, слязах до главната и сега обратно и въобще проучвам терена. Ако бях мъж, честно ви казвам, сега си обмислим евентуално да се докарам една супер палатка, но трябва да се обмисли за по-дълго живеене, дори по време на кампания, как да се къпиш и такива санитарните неща. Но има чалъми, просто трябва малко. Ако имах някой с мене, би го направила в някой такова местенце да се настаня и така да си ходя в моето кампо. Също имаме страхотни условия от шефа, но ако иска някой самостоятелно, това е изкушението. Не, че не съм свикнала, моята една от целите е да дойда, да съм сред хора, за да мога и да с такова ми характера си, да може да се научам да обичам. За различни сме, наистина, но аз трябва да го направя, защото живея сама. И вече, както съм споменавала, има опасност човек да стане егоистичен. Тъй, че това отношение е полезно. Ето там палатки, къщички, по всякакъв начин. Има много такива места, между другото, и доколкото разбрах, нищо не се заплаща към институция и към държавата или към градските такова. Разбира се, да се пази от бели, от пожари, такива, защото с бутилки. Основно където да е с газови бутилки се обслужват и бани и кухни. Се затопля вода и се готви. Тъй, че това е положението. Mar del Plástico. Салют de Испания. Алелуя!